Денят с Веселин Дремджиев. Наистина важните теми. Дами и господа, добър вечер. Благодаря, че сме заедно. Ето важните коментарни теми до 20 часа. Днес парламентът смени с нови тримата министри, които подадоха оставка, знаете, след кръвата катастрофа край Своге. Въпросът е дали ще бъде променено нещо в системата за контрол на движението по пътищата и в системата за контрол на пътното строителство, което беше посочено, знаете, дори от разследването на Било като най-големия източник на корупция на властта и на близки до нея фирми. На срещата на високо равнище в Залцбург, лидерите на Европейския съюз обсъждат, знаете, мигрантската тема и най-вече възела Брекзит. Особено след като снощи Тереза Мей заяви, че не може да се съгласи за мека граница между Северна Ирландия и Република Ирландия. Освен това каза, че няма да има втори референдум. А по темата Орбан. Европейската народна партия за сега оставя в своите редици партията му Фидес, но ще следи много внимателно процеса на наказателната процедура срещу Унгария. Днес президентът Румен Радев определи позицията на Бойко Борисов по евронаказателната процедура срещу Орбан като двойнствена. Една за българската публика, а друга за Европейския съюз. Самият Румен Радев намекна, че той по-скоро е против отнемането на правото на глас на Будапеща, но не влезе в анализ за причините, за проблемите на унгарското управление, защото това е тежка тема, както самият той каза. Борисов светкавично отговори от Австрия, че всъщност двойнствена била позицията на БСП и на Радев, давайки пример с гласуването в Европарламента, но Борисов пропусна някои дребни детайли в картината, както ще говорим след малко пряко с политолога Димитър Димитров, преподавател в Софийския университет Свети Климент Охридски. Впрочем, едно от големите нарушения на автократската власт на Орбан, както и в Полша, впрочем, е опитът да бъде подчинена съдебната система. В България също има проблем. Вчера председателят на Върховния касационен съд Лозан Панов си навлече гнева на ГЕРБ, ДПС и националистите в Народното събрание, като им каза в очите, че произвеждат некачествени закони. Също обаче, де-факто каза и президентът Румен Радев, който не само наложи, знаете, вето на промените в административно-процесуалния кодекс, но след упорството на депутатите сезира по този въпрос Конституционния съд. Как според вас по казуса ще се произнесат конституционните съдии, чийто мандат завършва? Госпожо Иванова. Струва ми се, че аргументите на президента са много солидни. Освен това, освен депутатите, в юридическата общност няма големи имена, които да стоят в подкрепа на текстовете, които бяха оспорени от президента. И след този голям политически гаф, който Конституционният съд направи с произнасянето си по Истанбулската конвенция, аз бих допуснала по-скоро, че ще бъде уважено искането на президента. Моя гостенка е Иванка Иванова, която ръководи правната програма на Института Отворено общество. Разбира се, ще говорим и по другите горещи теми на Темида. Същевременно от важните теми, които следва в денят, има раздвижване в дългия и, знаете, много мъчителен процес на превъоръжаването на българската армия, за да може тя най-сетне да стане напълно съвместима и полезна в НАТО. Американският концерн Lockheed Martin е предложил своя оферта от нови изтребители F-16V. Виждате го на тези кадри. Защо беше оповестено това предложение? Какви са шансовете на офертата? Има ли тя връзка с обявеното посещение на Бойко Борисов в Съединените щати и срещата му с Доналд Тръмп? Това коментира в денят в 13 Велизар Шаламов, бившия военен министър и член на управленския екип на Демократична България. Ще го чуете. С него говорихме и за готовността на Полша да приеме постоянна американска военна база на своя територия и да заплати за това 2 милиарда долара, което е като музика в ушите на Тръмп. Представете ли си, това да беше поискано от големите патриоти Сидеров и Каракачанов? Впрочем, оказа се, че новият любимец на националиста Каракачанов, Виктор Орбан, е изпратил видеообращение до митинг в Скопие, за да се обяви против споразумението между Гърция и Македония за името на бившата Югорепублика. Това случайно съвпада, тази позиция на Орбан съвпада с позицията на Москва. Изненадващото съобщение на земеделския министър Порожанов, че бил помолил големите вериги да се откажат от печалбата си при продажба на хляб, предизвика унищожителна критика от икономическите и финансовите експерти, както разбира се и от много язвителни подигравки в социалните мрежи. Защото отвъд спомените за социализма с празни щандове и планова икономика, въпросът е защо, например, държавата допусна създаването с евросубсидии на няколко зърнени барони. Милионери.
Кои са всъщност другите въпроси, които са фундаментални за цените на селскостопанските стоки, господин Вълканов? Много по-важен е въпрос с цените на енергоносителите, където държавата определено има роля, и с цената на труда, която се покачва стремголово. Това са проблеми на цялата икономика, не само на селското стопанство. И да се фокусираме върху пазарната конюнктура през тази година за цената на пшеницата, просто е несериозно. Защото има и други интересни промени в цените надолу, на други селскостопанства. Разбира се. Нали? Вие за кое ми споменахте? Цената на олиото е по-ниска, например, от миналата година. Също основен продукт. Тая година ще се задържа ниска, защото има твърдо много слънчоглед. Цената му тръгна от същите нива, както миналата година. Изобщо цените на потребителските стоки винаги се менят, но няма нищо за притеснително в момента. И може би ще говорим за това. Министър Пожанов и правителството трябва да се спре на това, за което говорихме вчера с Христо Казанджиев. Да се предоговори цената на природния газ, защото природния газ загрява фурните за хляб. Мой гост е Николай Вълканов от Интелиагро. Ще говорим за това какво се очертава като промени в общата селскостопанска политика за края на годината. Както всеки четвъртък е време за рубриката «Книгите», която подготвям с книжарници Хеликон и заедно с Людмила Еленкова. Проследяваме промяната в трите вида класации на читателски интерес – за художествена, нехудожествена и тин литература. Освен това, днес пряко Красимир Проданов от Бургас представи книгата «Европейските султанки на Османската империя». Нещо почти като един турски сериал. Две думи за времето. Безплатни преводи с телефона ти. fireup.com. През нощта ще бъде предимно ясно и почти тихо. Минималните температури ще бъдат между 8 и 13 градуса. Утре ще бъде слънчево, ще духа слаб в източна България и по морето умерен вятър от изток-северо-изток. Максималните температури ще бъдат 25 и 30 градуса. Като говоря за морето, да ви кажа, че там лятото си продължава. Ще бъде слънчево, ще духа до умерен северо-източен вятър. Максималните температури на въздуха 22-24 градуса. Температурата на морската вода е 24 градуса. Светкавични преводи с телефона ти. fireup.com.